Добър вечер, с удоволствие казвам на моя голям приятел Георги Христов, и той отново е на път, затова не дойде в студиото. Вероятно пътува към следващия концерт. Нов сингъл, много неща в тази чудесна пролетна вечер. Здравей, Жоро! Добра вечер и на всички слушатели на вечното предаване Музикална стълбица и на Теп Данчо. С Богом, нов сингъл от твоя последен албум. Нещо повече за тази прекрасна балада? Песен, която много обичам. Песен, която до последно не се знаеше дали ще бъде готова, за да бъде включена в албума ми Изгарям. И то по моя вина, разбира се, защото музиката отдавна я бяхме направили заедно с младата композиторка и певица Майя Йорданова. А аз миналото лято писах текста. Така и така не се получи нищо. И може би два дни преди албума да бъде предаден, за да влезе, и една сутрин станах вкъщи и за 15 минути текста се получи. Да, така че някои, които ви казват, че нещо се пише една година, а друго става за една секунда, е абсолютно прав. За всяка различна песен не важи никакъв стандарт. В края на нашия разговор ще предложим и новата версия на твоя вечен хит «Кой каквото прави за себе си го прави». Спомням си колко концерти сме били заедно, на колко участия и как публиката те посрещаше. Една много приятна песен. Нещо за новостите в този албум. Ние сме го представили, но все пак... Нови са песните на Росица Кирилова, на Васко Чергов. Има две песни на Джани Фюрелино, които те първа ще бъдат последващи нови сингли. Един дует имаме заедно с Джани Фюрелино, съвсем различен стил от песента Соня, която стана голям хит у нас. Това е една бавна песен в салса ритъм. Смятам, че е доста по-различна от това, което правя по принцип. Доволен съм, просто се получи един изключително добре селектиран и завършен продукт. И накрая за твоето турне, което е в разгара си, пролетно турне в цялата страна. Как ще продължи? За съжаление, то ще бъде, няма да бъде само пролетното, то ще бъде през цялата година. Ще има за радост, повече... за радост, защо? Да, за радост. Планирал съм не да бъде в един период от 15 дни, ще бъде разхвърлено в месеците по 2-3 концерта. В четвъртък на 23-ти ни предстои концерт в Пазарджик в спортна зала, 27-28 съм в Разград, Търговище. След това на 6 май ще направя един клубен концерт в пиано клуб Камино в София. Аз много рядко работя в пиано клубове, но за мен ще бъде удоволствие на моя празник, на моя име ден, да представя един лайв заедно с прекрасната сборна формация, която направихме. Предстоят ми концерти на 27 май в Русе, 3 юни в Пловдив на Лятен сцена Орфей, 4 юни в театъра в Петрич, 12 август за сега е готов концерта във Варна и предстоят нови дати, които ще обявим в последствие. И ясно се вижда и чуха слушателите, че почти цялото ти лято е ангажирано. Някакви изяви в чужбина планираш ли? За момента преговарям ангажименти зад граница. Аз съм от хората, които обичат първо нещата да се случат и после ги коментирам. Добре, но ми остава нищо друго, освен да ти пожела от името и на нашата аудитория, на нашите слушатели на Хоризонт и Музикална стълбица, много успех, чудесно посрещане на новите ти песни и до нови срещи в студиото на Музикална стълбица. Да си жив и здрав! Данчо, благодаря за поканата, всички да сме живи, слушателите, ние и предаването си да продължава така да радва българската публика. Гледаше ме, сякаш съм ти чуж. С мене беше, мислеше за друг. Гордостта ми най-безмилостно разби. Де ще сложа край на твоите игри. Богом казвам аз, така го искам. С Богом казвам аз, не се замислям. С Богом казвам аз, не виждам смисъл. Няма да потърся вече път назад. С Богом казвам аз, сега го искам. С Богом казвам аз, не се замислям. С Богом казвам аз, ще оцелея, ще живея.
миг да помълчим. Моля те, сега не говори. Много думи чух, но ти дори не разбра. Да, думи казани без глас, страшно боля. С Богом казвам аз, така го искам. С Богом казвам аз, не се замислям. С Богом казвам аз, не виждам смисъл. Няма да потърся вече път назад. С Богом казвам аз, сега го искам. С Богом казвам аз, не се замислям. С Богом казвам аз, ще оцелея, ще живея, но ще дишам ли. Окресове лет ще събирам своето сърце и от твоята вина трябва сам да се спася. Трябва да си простя, да продължа. Не знам.